Здравейте, скъпи зрители! С нас е свърза майката на едно дете, което учителката го тормозеше, майката Надежда Иванова. Сега ще отидем при учителя, за да изясним какво Да, той учителят тормозеше детето ми с лични заплахи, аз ви казвам, с лични заплахи. И вика, че го ударило през носа и му потекло кръв от носа. Да, ще ударя не аз ще ударя от земята. То ще го ударя от земята, да му потече кръв, да му потече на тази глава. Добре, хайде без скандали само да направим, само ще говорим. Хайде да отидем при учителят. Това да говорим с него, бе. Той е психично болен, трябва да отиде към лудницата. Детето ми реве, аз ще се отпиша от този учител. Ще кажа на директора да го отпише. Аз ви казвам честно аз. Добре, хайде сега да отидем при учителят. Аз ще ви покажа къде той живее. Хайде да видим. Хайде да видим. Хайде. Сега сме тук пред апартамента на лошия учител. Нека да почукаме. Да, какво искате? Кой търсите въобще? Какво искаме ние? Ти знаеш, ти на детето направи психична болка. Вие какъв учител сте? Вие махнете си този микрофон. Вие какъв учител сте вие? Където разбихте носа на моето дете. Разбихте го. Аз ще ви изчупа главата надолу на земята, пък да не бъдете учител. Да не бъдете учител. Разбирам какъв учител сте вие. Аз ще кажа на директора, за да ви махне. Вие такъв лош учител сте ли? Аз не съм виждала такъв. Аз ще ви удара от земята. Казвам ви, ще ви удара от земята. Не знам. Досещам се кой сте. Вие сте майката на Йордан. За какво говорите чак пред входа? Елате насам, хората ще ни чуят. Вие първо влизате така, нахувате ми в апартамента и сами се карате. Елате по-насам, госпожице, ще изясним всичко без караници. Какво да влизаме вътре? Погледнете вашия дом кафе. Да, аз съм майката на Йордан. Айде сега да се обадим и да изясним какъв е проблемът. Той ще ми каже детето. Айде да му се обадим. Айде. Сега ще се обадим на детето. Ето ви телефона, ето, вземете го. Сега ще се обадим на детето. Звъним на детето. Чакаме да ни отговори. Здравейте, вие май сте детето и синът на Надежда. Сега ние сме от съдебен спор. Днеска и се свързахме с вас, за да ви попитаме някои неща. Първият въпрос е дали учителят ви е разбил вашия нос. Да, господине, разбирам ви. Аз съм ви гледал всъщност по телевизията. Сега ще ви кажа. Значи този учител, не да ми... За зор ми е заживяла раната. Без малко да ми разбие целия нос. Той учител къде се крие? Как не го е срам? За какъв учител е? Директора. Добре. И той въобще за какъв учител се взима? Той не е учител ни по български език, ни по литература. Къде се криеш ти, учителю? Ела насам да видим, да не отида там и да ти разбия твоя нос. Това е лъжа, господине. Това е лъжа. Я моля те, излезнете от тук. Излезнете и не искам да ме притеснявате. Излезнете с тия камери, излезнете с тия телефони. Жоро Игнатов ли сте, Моро Игнатов ли сте, какво? Не ме притеснявайте. Довиждане. Къде затваряте? Айде, къде се криете, бе? Къде се криете? Госпожо, без скандали, Не сме тук дошли да направим скандали. Госпожо, без скандали, без скандали. Успокойте се, детето е... Успокойте се. Учителю, не е правилно и не е длъжно от ваша страна така да правите. Не е хубаво. Сега пак се връщаме към вас, за да ви попитаме още един въпрос. Учителят, разкажете как стана тази случка. Отивам на училище. Първия час, имаме български език и литература. Сега, почва часът. Господина ни казва да си отвориме тетрадките и защото той ще ни пише някои въпроси на дъската.
После аз, нали, исках да видя нещо в раницата и той вика, ти защо не пишеш? Ти защо не пишеш, бе, Йордане? И аз викам, исках да си взема химикалката. Той вика, няма какво да си взимаш химикалката. Ето ти химикалката и ми ги фърли през лицето, разбирате ли? През лицето ми го фърли. И после и аз после казах, добре, не трябва така да ми фърляте, по-спокойно. И след това той каза, ти на мен ли ще ми се отваряш? И е така с ръката ми шебна и ми разкърви носа. Ето така стана тази случка. Добре, че ни казахте. Благодарим ви, че бяхте част от нашата история. Сега ще поговорим с учителя. Учителя, това вярно ли, което детето казва? Това не е вярно, господине. Излезнете от тук да нахана нещо да ви одара. Махнете се от тук, не искам да ви виждам. Вашето дете не трябва да се занимава с други странични неща. Махнете се с тези камери, да не взема този кашон и да ви ударя, да не взема този кашон и да ви ударя. Не ме предизвиквайте. Не ме карайте, да си към една полиция. С какво ще ме ударите? Вижте, той даже ме заплаши, че ще ме удари. Сега не ме карайте да си към една полиция. Сега ще взема един ще взема този юмрук, ще лепна през. Аз ви казвам, не ме карайте! И не е редно така да правите. Къде се криете? Елате по-насам да попитаме вашите въпроси. Къде се криете? Елате малко по-насам. Оставете ме на мира и излезнете от тук. Добре? Вие не разбирате по този език. Сега ще извикам полиция. Аз съм си дал документите в прокуратурата. Ало, 112 ли е? Полицията търся. Тук ме притесняват някакви репортери с някаква жена и ми пречат да си върша работата. Сега легнах да си почивам, те ми нахлуват тук в къщата. Да, улица Стефан Стамбулийски, 17. Такова нещо аз не съм виждал до сега в скандален спор. Това беше от нас, а вие очаквайте втори епизод на скандален спор. Това беше от мен. Чао!